И така, твой ден продължава, уважаеми зрители. Победата на Тръмп срина еврото и петрола, доларът скочи. Реакцията на валутните пазари беше повсеместно силен долар. Същевременно, както казах, пазарът на петрола и еврото се срина, но всичко това в обобщение вече в повече детайли, със сигурност в повече детайли, ще обсъдим сега с експерта по инвестиции Бисер Варчев, когато включваме напряко в нашия ефир, макар и от разстояние. Здравейте, господин Варчев. Здравейте. Радвам се да ви видя. Подготвени сте, както винаги. Има много любопитни данни зад гърба ви. Текат разни процеси, които сега ще ни обясните. Кажете ми първо какво се случи с долара. Може би оттам да започнем, за да стигнем и до петрола, до еврото и до биткоина, между другото също. Да. Аз предполагам, че биткоина ще бъде най-актуален в момента и най-интересен на зрителя. Но долара, да. Долара, мисля, че от 2016 година направи най-сериозното и остро покачване, което е абсолютно логично на фона на следизборния процес и до някъде неочаквано категоричната победа на Тръмп. Така че този процес най-вероятно ще продължи, но трябва да се внимава, понеже знам, че много хора, когато ме слушат, скачат върху клавиатурата и почват да купуват или да продават. Да. Това искам да кажа, че това не е никаква препоръка за търговия. Това е само нашето мнение. Ние очакваме този огромен ентусиазъм, който имаше вчера и тази нощ, до някъде да се изиграл. Тоест, в пазарите няма безкрайни процеси. Така че най-вероятно ще предстои някакъв вид корекция преди отново да продължи. Значи трябва да кажем, че покачването на долара е процес. То не е еднократно действие. Изисква месеци наред. Добре, какво можем да кажем обаче? Какво можем да кажем обаче за петрола и за еврото? Ако долара в момента наблюдаваме един процес и имаме едно повишаване, очевидно, което ще видим всъщност дали ще бъде трайно. Защото и това не знаем, нали така? Дали е тенденция? За петрола ли? За долара. За долара е тенденция. Тенденция, със сигурност. Тенденция. Добре. Да, тоест в момента се изиграва FOMO ефекта, така наречения страх да не пропуснеш момента на български език, който страшно много хора искат да се възползват и да спечелят пари и преиграват на практика движението. Да. Това ще свърши до 2-3 дена. След това ще има корекция и пазара ще се успокои. Но покачването на долара е процес, който ние очакваме да продължи почти през целия мандат на Тръмп. На Тръмп. Добре, а за петрола какво можем да кажем? След това ще погледаме и към еврото. С петрола какво се случва? Срив в момента наблюдаваме. Колко дълго обаче ще продължи този срив? Абсолютно същата картинка, както с долара, но в обратна посока. И това е абсолютно логично. Срива на петрола се дължи изцяло на това, че политиката на Тръмп е естествено обратна на Харис. Харис залагаше на зелените акции, на зелените идеи, на климат и така нататък, на възобновяема енергия, което, ако тя беше спечелила, щяха да се качат именно тези зелени акции. В момента се случи точно обратното. Тръмп обратното на акцентира и той си залага на продължаване на използването, както те го наричат газ, петрол, газ, всичко както бензин, както те го наричат газ, което най-вероятно ще доведе до едно дългосрочно покачване на петрола и на газта. Но тук трябва да направим една забележка, че борсовите пазари на петрол и газ са много силно регулирани и не се изтърват от големите играчи като Обединени арабски емирства, Иран, Ирак и всички големи копачи на петрол, и те много внимателно следят цените и ги балансират. Тоест, очакваме покачване на всички петролни продукти, на всички петролни акции, на всичко свързано с всички ETF-и, свързани с петрола, но много бавно и плавно.
А с еврото какво ще става? Говорихме си преди малко с Преслав Райков и с доцент Коси Стойчев по отношение на заявките на Тръмп да притисне във всякакъв смисъл икономиката на Европа с налагането на тези мита, за които той самия заговори в рамките на предизборната кампания. От 10 до 20%. Да. Точно. Какво прогнозирате? Аз предполагам, че това с конкретните цифри за метата, естествено е леко изхвърляне, така да го наречем, на Тръмп. Той естествено няма да повиши метата чак с такава степен. 60 на Китай, до 20 на Европа. Едно повишение на мета 10-20% към Европа, това означава снижен брутен вътрешен продукт на Европа с 1%, което е много. Няма да се стигне до това. Той е бизнесмен, най-вероятно ще изтъргува тези заплахи, ще ги сложи на масата. Аз няма да увелича процента по метата чак толкова, пък вие ще отстъпите, еди какво си. Но като цяло картинката за еврото и за Европа не е цветуща. Не е цветуща. Ние, след като очакваме силен долар в години напред, естествено очакваме слабо евро. Все пак това е валутна двойка крос и ние като практици, които правим това нещо 24/7, нас ни касае не политическата страна на въпроса, ами конкретната пазарна борсова игра и на къде ще отидат нещата. И като цяло, ако трябва да обобщим, какъв ще е ефекта? По-скоро негативен от тази победа и от този 47-ми президент на Америка Доналд Тръмп в случая, или не можем да правим такива обобщения и квалификации да даваме? Да, по принцип не можем да правиме. От гледна точка на борсите и на пазарите, която е темата в момента, ние очакваме голям възход на всички пазари и на всички борси. Валутни, фьючерсни, ETF-ни, стоки, commodities, акции, очакваме възход. И това вече се вижда по графиките. Вчера имаме покачване с около 8-10-15% на всички инструменти. Тоест, капиталовия пазар, борсовия пазар, извън борсовия пазар го чакат добри дни. Добре. В глобален мащаб. Но ако говорим конкретно за Европа, не толкова. Не толкова за Европа. На финала сме. Много набързо ви моля за отговор по отношение на повишената стойност на биткоина с 5% до рекорден връх на практика. Какво можем да кажем на всички онези, които се занимават с биткоин валута? Ами това е най-актуалната тема в момента. Всички виждат какво се случва, няма какво да го коментираме, да губим време. Това, което аз мога да кажа като професионалист, е много да внимават и много да си пазят сметките, защото в момента при биткоин има FOMO ефект, това за пропускане на печалбата. Тоест, всеки скача в пазара с идеята да изкара, с идеята, че утре че цената ще е по-висока и ще спечели. Което обаче да не вземе да доведе, сега да не ме да мразят хората, ама да не вземе да доведе коя година беше .com балона. Така че много внимателно трябва да се консултират с специалисти, да не се хвърлят този пазар сляпо. Да, той е нагоре, лети. Да, но историята и помни и много по-лоши случаи. Умната. Да, иначе казано умната. Умната, да. Иначе големите банки като Standard Chartered говорят за цена от 150 хиляди, но ние тая цена я слушаме от години, пък към този момент не се е случил. Сега в момента ще стане следното. В момента цената се качи 5-10-15%, няма значение. Сега ще започнат прибиране на печалби. Тези, които са влезли долу, сега ще започнат да си прибират печалбите, което неименуемо ще доведе до поне временен спад от текущи цени на цената. Така че умната, да. Благодаря ви много, господин Варчев, за това, че се включихте в нашия ефир. Експертът по инвестиции Борис Варчев в ефира на Твоя ден с последна информация за победата на Тръмп и ефекта върху геоекономиката и пазарите, конкретно световните пазари и тези тук в Европа. Останете с нас, следват сега новините с всички водещи теми до този час.